Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Garry's Mod Pedobear. Както виждате, в момента играем на Parallax и да видим дали ще направим джъмпът. Оле-ле, майко! За малко щях да го фелна. Още не съм загрял. Тъкмо започвам и гледам любимата ми карта. А сега трябва да внимаваме за педото. О, Йода, хелло! Тук сме три шадълчета, нали? Уау, дайте пет. Така, педото, тук ще уби някой. Тръгна по петите на шадълчето, аз тръгвам по неговите пети. Абе, брат! Какво направи ти, бе? Да не го измами някакво. Опа, ето го и педото. Най-накрая го видяхме. Останахме 9 живи. Така, сега, пичове, трябва малко да се напънем и да побягаме. Да раздвижим тези стари стави. Хайде! Надолу! Бързо! Хоп! Един, двама фелнаха джъмпа, а педото май се отказа от мен. Ех, педо, педо. О! Демит! Аз си бях включил конзолата и гледах нещо и... Така, така, така. Започваме втори рунд. Този път обаче няма да се дам по този лесен начин и няма да блея. Поне ще се постарая да не блея, защото това си ми е вродено. Така. Миръкс е педи, а ние трябва да внимаваме. Така, тук сега можем да си направим една прекрасна оргия. Като гледам, сме три мъжки и... ПЕДО! ДЕМИТ! Не! Далеч от мен! Хай! Бързо! Махи се! Махи се! Махи се! Махи се! Как пък този ще яфа, къде ле? Как сега ще ме прецака? Не! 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 Откажи се! Моля ти се! Моля ти се, откажи се, нямам стамина! Не мога да тичам! Пичове! Някой загина! Нямам стамина! Но стамина! Но стамина! Rest in peace! Добре, започваме с трети рунд. Това момиче тук нещо ми позира по много неприличен начин. Чай са. Insane BG. Ти си българин. Хило. Хило. А ти си? Фриск. Ти си? XY. Абе, ти да не си координатната система по математика. Демит. Този предмет ми преследва насякъде. Ужас. О, шадълче, здрасти. Да таунем за бонус точки и... След малко да се умитам от тук, аз колко точки събрах? 3800, вау, пораздвижих нещата. Ами след 3, 2, 1. Евакуация! Така. Мърза ми да седя там, иска малко да се раздвижа. Педо, please don't camp. Значи педото кемпи, така ли? Оу, това педо е лошо. Уу, той да не, кемпи тук долу. Чакайте са. Скачаме или не? Какво правим? Ми аз ще скоча. Ами аз се разминах. Този пич е българин и може би затова ни пуска. Гледайте само колко хора сме се събрали тук и го зяпаме. Скачай! Айде, ще ти подам ръка! Не, базикам се! Базикам се, няма да ти подам нищо! Бягайте, пичове! Ръмна! Кой колкото може по-бързо? Аааа, прецакахме се! Ето, че се смени картата и в момента се намираме при Батен и Спонжбоб. Така, какво да направя? Освен да се кача там горе или пък да седя просто тук. Ето, че и педото се раздвижи, стюпид Юли, това ако не е някакъв роснак, главата си реша. Но, той, какво направи бе? Явно много водка е пил и не видя, че момичето се кача по стълбите. Теле, първата жертва беше българин. Защо бе, руснак? Ние нали сме събратя? Какво сте се събрали да ме зяпате? Не искам да ме гледате. Ще скочи тук отзад. Ако скочи, какво ще стане? А то тук има дупка, добре. Ето тук, ако се скрия, малко трудно ще ме видят, ако съм от уния малките плъхчета. Ама, ще е тъпо да седя просто. Сега ще ти покажа едно място, което ми харесва. Е тук отгоре, просто качвам се и... Айде бе.
Ето така. Преди си го видях и си ми хареса. Бях го забравил. От доста време не съм идвал тук и си го спомних това място. Имаше един много, много, много стар клип, където тук просто кемпех. Чакайте бе, какъв гейм мод искате да сменяте? Вие добре ли сте? Топерото дори да тръгне дит вас мога да избягам, но няма да седя тук. Дайте малко да излезем на чист въздух. Или по-скоро на чиста вода. Така, къде е сега това гадно създание? Знаете ли какво си мислех? Ще събера точки, за да си купя един скин на онази мечката от... Как беше играта, бе? Сега ще ви го покажа, че го забравих. Ето това нещо. Забравих името на играта, но няма значение. Абе, тук може ли да се върви? Девид, това е толкова яко. Моля, скачи на палмата, я да проме. Не. Видях, че някои хора се качват... О, ето ги. Те са като такова. Като папагалчета горе застанали. Такива пиратски папагалчета. О, кучети в клетката ли беше? Така изглеждаше. Я да пробваме и ние да видим докъде ще се качим. Предполагам до никъде. Аз изобщо не знам какво трябва да направя за да разкача. Така, значи първо се качвам на това дърво. Демид, защо се хлъзга, бе? Мя ще умрат тук от падания. Няма що. А перото не се знае къде е. То някъде шля из картата като риба и... Колко човека убил? О, 7. Добре. Пак паднах! Защо тези парапети не си изпълняват функцията както трябва да ме пазят? Минавам през тях. Управете си картата, пичове. Добре, значи трябва да кацна върху ръбчето на това. О, кацнах, супер. След това... О, това е малко гадно. Ти си виновен, че си купих Гарис Мод. Аз никой не съм карал на сила да си купува играта. Добре, качих се тук и сега какво? На палмата. Ой, тая палма! Минах през нея. Абе, чувствам се като дух. Минавам през предмети. Дали не съм умрял? Не, все още не съм. Така. Медузо, ще пипна. Хайде, ожили ме. Ожили ме, искам да ми се подуе главата. Кой си ти? Играч. Играци... 3, 2, 1. Нали знаеш, че тук е много лесно мога да спипат. Охо, перото излезе на разходка. Браво, бе! Ти си сети да излезеш от тази дупка. По мен ли тръгна? Не. Остави ми кучето! Не го пипай! Край, уби го. Остават 11 секунди. Ще спечеля! Най-накрая ще спечеля! Една игра да оцелея. То защото тук е по-голяма карта и затова паралакса май е доста по-малък. Хора, до тук ще приключвам с този епизод на перото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!